намерих това, което бех загубила 30 години преди да танцувам. Чувстваш се наистина неусетно повече българин. Къде знаеш, че ти си играе хора? Отвътре. Докато играя хоро, се чувствам жива и ми е много приятно. Много ми си играе хоро. Много. Гледам ви, че всички вече едва дишате, обаче никой не се пуска. Никой няма да се пусне. Той е тръпка. Хванеш ли се веднъж на хорото, не се пускаш. Танцувам. Трябваше да взема едно решение и да си намеря моето място и моето време. Касиер съм в спортно училище. Работа в нотариална кантора. Провата съм в магазин. Съм по майчество, имам бебенце вкъщи и тук разпускам. Аз работя в частна фирма. Обичам да съм учителка. Не съм решила още какво ще ставам. И учителка съм. Да. Тук в това училище. Към ЖП-то работя. Намерих, върнах се ентусиазма, удоволствието да танцуваш. В началото е трудно, но след това става наистина удоволствие и сеп. Колкото повече напредвам, толкова повече ми си идва и не желая да пропускам репетиция. Което е много учудващо. Никога не съм предполагала, че ще идвам в 8:30 вечер на репетиция и ще чакам цяла неделя да стане 4 часа, за да дойда да играя хоро. Зареждам се и тръгвам на работа от понеделник и така. Държа най-вече раздвижването, защото моята работа е свързана с постоянно седене на стол. Разтоварвам аз. Специално аз разтоварвам. Тук първо намерих много приятели. Второ, намирам едно чудесно натоварване като за експортист. Много по-добре от фитнеса е хорото. Много по-добре. Ходила съм на фитнес. И не на последно място, това нещо е обвързано с емоция и то каква е емоция, която идва от сърцето и душата и в краката. Е,
след всяка репетиция имаме настроение за цяла седмица. За удоволствие, за релакс, просто ни харесва. Аз вече втора година идвам и в Радомир ходя и тук идвам. Това е най-хубавото нещо, което ми се е случвало изобщо. Можех две напред, едно назад, а сега мога доста повече. Познаваме близо 38 хора. Трите пъти за мен е най-доброто хоро. А кое ти е любимото хоро? Елелиното. Павлоградско. Сватбарско и Дунавско. Ситното селско хоро е такова, че и краката играят, и сърцето играе, и няма начин просто да се пропусне. Съм казвала и когато играхме в БНТ, че нас и състав е номер едно. И съжалявам, че не стигнахме до финала, когато бяхме в БНТ, защото просто бяхме непобедими. Ставихте се много достойно обаче и всички ви се възхищават. Да. И все още продължавам, че сме номер едно в цяла България. Ходим вече на турнета, на представяния в други градове. Ходихме вече и на Турция. Играем, ето както виждате с малките деца. Чувстваме се наравно. Значи аз съм, бих казала, на средна възраст. 42 годишна съм, но въпреки всичко се чувствам. Танците ми дават здраве, дух, самочувствие. Аз имах и здравословни проблеми, после ги забравих, почнах да танцувам. Ика добре, се склади момичета, склади. Добре се чувствам. Разни хора, много добро отношение, много добре се чувствам. Веселието е пълно. Това е едно ново семейство и винаги весело.
изненада. Нека видим каква е изненадата. Асистентката, моля ви, първи кашон, втори кашон. Ковчежето на Аладин. Това да навиде вълшебната лампа. Непрекъснато хора. Ми, честно да ти кажа, не. Не се изморявам. Е, как така? И ми... Как да ти кажа, то си е във вените вътре и мускулите просто си работят и си работят и си работят. Аз си мисля, изморен ли съм, не съм ли изморен, но... Не, не. Всичко е... Аз съм присъствала на твои репетиции, на които започваш с едната група, продължаваш с втората, след което оставаш на твоя репетиция на професионална. Която и аз танцувам. И ми... Да. Колко часа ти се събира? И ми не ги броя, защото сигурно си изморя, ако ги преброя. Ако разнаеш? Идея си няма. Въобще нямам идея, никога не съм ги броял. Колко си. А и сега тръгна ги броя, даже няма съсета, сигурно поне за половината, които ги знам. Тебе, какво ти дава от вас? Какво те зарежда? Ми зареждаме супер положително. Не само хората, всичките танци, които да танцуваме, ме зареждат супер положително. В началото бяха, нали, само български фолклор, вече след това почнахме други танци да танцуваме, танци на народите, такива стилизирани фолклори, модерни танци. Всичко ме зареща. Изобщо танца е невероятно.